Добро утро отново. 29 000 българи категорично заявяват, че живеят в условия на съвременно рабство. Данните са от новото проучване на австралийска неправителствена организация, а цифрите ни нареждат на пето място в Европа по процент от населението, живеещо в такива условия. Какво ни кара да се чувстваме съвременни роби? Репортерска проверка на кореспондентите ни в Велико Търново. След репортажа тук в студиото при мен вече са Димитър Манолов, лидер на КТ Подкрепа, и Божидар Данев, шеф на Българската стопанска камера. С тях ще коментираме това, което ще видите в следващия репортаж. 23-годишният Никола Живков тази година завършва право във Великотърновски университет. Казва, че и той, и много млади хора днес се чувстват съвременни роби, а не свободни и смели граждани на европейска държава. Според него това усещане идва от липсата на сигурност, ясни правила и отчаиващо ниските доходи у нас. Може би в това отношение се чувстваме като съвременни роби, тъй като нямаме реална известност за нашето бъдеще и сме принудени в обстоятелства, в времето да правим нещо, което просто ни трябва само за да можем да се издържаме. Като цяло много са нещата, които се натрупват и наслагат, за да се получи това вътрешно усещане в нас. Като роб в собствената си държава живее 70-годишната Мария Петрова. Казва, че цял живот е работила като агроном, но заради минималната си пенсия е принудена да продължава да работи всеки ден на полето. Самият живот ни кара да се чувстваме така. Всичко е скъпо, а за пенсионерите пенсиите им са малки и всеки божи ден трябва се да се четеш парите. Ами справяме се с допълнителен труд, макар че сме вече почти на 70 години. Сееме домати, картофи, пътлачан, всякакви видове зеленчуци и по такъв начин си помагаме. Оказва се, че почти всеки втори жител на Велико Търново, запитан чувства ли се заробен от нещо в България днес, отговаря категорично да. Съвременното робство има много лица. Експлоатацията на работна ръка в България, ниското заплащане, трудността на българина да стане европеец. Има страх във всеки един човек да каже това, което мисли. Нещата, които са натрупвани с годините и нещата, които са казвани, че не са правилни, а всъщност за мен правилно е всеки един човек да сказва това, което мисли, на точния човек, без абсолютно никакви притеснения и така нататък. Обикновено теглим заеми, за да може да поддържаме някакъв стандарт на живот или за да може да направим нещо, си купим жилище или си купим кола. Това са високите данъци. Всички данъци притискат и в стремежа си да бъдем по-добри, да имаме по-висок стандарт. Просто има едно усещане, че нищо не зависи от нас. Постоянно има далавери, постоянно има игри с избори, с пари и така нататък. Виждаме всеки ден какво става по радио и телевизия. Ами защото работим за без пари? Абсолютно благотворително се работи. Това е, човекът няма пари, няма как да се чувства добре. Така, добро утро, господа. Да продължим разговора под това, което видяхме от репортажа. Всъщност, доста широки са критериите в това изследване за това, що е то съвременно робство, но поне от това, което видяхме от репортажа, хората смятат, че у нас да се чувстваш роб, на първо място това се крие зад лошата икономическа среда, ниските доходи. Нещата са малко доста свързани. Хубаво да уточниме какво е това робство семантично, защото напоследък някакви сериозни дебати около тая дума имаше, разбира се, по повод историята, дали било имало турско робство или не. Защото, разбира се, тогава, сравнено с това, което е било в Съединените американски щати, тук не е имало робство, каквото истински имало в Съединените щати. Но така да е, семантиката си е семантика. Ние имаме достатъчно много проблеми и не само на пазара на труда, и като общество, и като цяло, но това е такова общество, което ние сами си подредихме. Нали? Искахме да правим някакъв модел, направихме го и то е такъв какъвто е. Тук преди малко, разбира се, няма да изимам това, което каза господин Данев, което си говорихме преди да ни включите, нали? Но държавицата ни така е подредена. И разбира се, има много, много позиции, които да я критикуваме. Господин Данев, всъщност проблема не започва ли от ниския
ниската производителност най-малкото. Аз преди да премина към това, което разбира се вие ме потикате и което отговоря на моите виждания, разбира се, искам да кажа, че ако гледате внимателно в тези критерии, за които говорихме, как се дефинира робството и по какъв начин се оценява, вие ще видите, че към в България то клони към етнически проблеми. И тук трябва да има човек, може би, на правителството, защото е свързано с престъпни действия. Принудителна проституция, принудително, извинете, просене, създаване, да, индустрии, по... да, създаване индустрии, които са в, не в сивия, в черния бизнес. Защото това е черен бизнес. То не е хубав бизнес, тук да го наричаме. Етническата, принудителни бракове, принудителни бракове, разберете, те са част от, бих казал, от етническите особености на определени групи. Как стават тези бракове, принудителните бракове? Те не са част от българския менталитет, от българската култура. И така че, ако тази оценка, която е, бих казал, е негативна за България, тя преди всичко е свързана с етнически прослойки. Айде да не кажа етнически групи хора. И ако тук някой трябва да има, трябва да има този, който се бори с престъпността, а не ние като работодатели и синдикатите като заети. В трудовоправните отношения в България няма робство. Ще кажа нещо, може би има едно доброволно робство. Доброволно робство, аз би казал собствените концлагери. В България има 800 000 и 500 регистрирани фирми. От тях само 336 000 фирми плащат социални осигуровки. Вижте каква гигантска разлика. А от тези 336 000, около 250 000 са микропредприятия от 1 до 9 човека заети. И тези хора, тъй като изнемогат в тази икономическа действителност, работят по 16 часа на ден, за да запазват себе си и семействата си. Тоест, те са доброволно се отдали на робски труд, но по собствено виждане и по собствено убеждение. Това е собственият бизнес. Ако гледаме, дори не... Това е средата, това е бизнес средата. И ние не трябва да го свързваме с трудовоправните отношения. В България няма робство в това отношение. Бих поспорил. Имаме два свята. Да, разбира се, да. Два свята има. Единият свят, който ти описваш, е този свят, в който работодателят членува при вас, а има синдикална организация, която е при нас или при колегите. Нали, в този свят нещата са относително подредени. Обаче има някакви такива места, в които знаеш много добре, където са издевателства над работници, които работят, както и ти спомена, по 16 часа, ама не в малко и микро, за да оцелее семейството, съвсем друг тип предприятия, където никакви стандарти не се спазват. Особено в сивата част на строителството, трябва да признаем, че наистина този проблем го има. Където ги дебнат колко време ще ходят в туалетната. Не, аз за това казвам. Два свята са. Извинявайте, вие въведахте доста правни норми в нормотворчеството, в което смятате наказателно отговорност има за подобни работодатели. Именно. Вие само преди една година направихте една сериозна промена в трудовото законодателство, с което искахте криминализиране на плащането на осигурителни вноски. На укриването. Не на укриването. Да, на укриването. Беше на неплащането, затворите щеха да се пръснат. Аз питам днеска, има ли някой в затвора? Това ще е хубав въпрос. Има ли? Да, кажете, след като има 800 000 фирми, само 336 000 фирми плащат осигурителни вноски. Аз с това исках да почна с едно по-голямо обобщение, че ако имаме някакъв такъв проблем, защото той е широк, той е не само на полето на трудовите отношения, това, че в България отсъства върховенството на закона. Имаме чудесни закони, правихме какви ли не неща, когато се присъединяхме към Европейския съюз, въвеждахме всякакви норми. Нали? За законодателството, ако го прочетеш, кажеш, и ти имат чудесни закони. Обаче оттам така, като видим какво следва зад тези закони, виждаме съвсем друга картина. И когато живеем в такова разбъркано общество, нали, в което не знаеш кой какъв е и какво се случва, където могат да отидат някакви хора, граждани, да бият когото си поискат, нали, и никой няма да им потърси сметка, няма как на полето на труда нещата да са чисти и ясни до край. Хубавата новина е, че там, доколкото ние можем с работодателите, поддържаме в определен сектор, разбира се, не на целия пазар на труда, поддържаме някакъв относителен здрав разум. Аз по принцип, когато си мислих кого да поканя по тази тема, ще ви кажа защо поканих вас.
Именно заради това, което казва и сега господин Манолов и което аз наблюдавам. Значи там, където съществувате и вие, и синдикатите, нещата можем да кажем, че са добре. Не, че липсват проблеми. Проблеми има, но те са по-скоро обективни заради бавния ръст, заради буксуващата икономика и така нататък. Въпросът обаче е как работодатели и синдикати, доказвайки вече, че можете ефективно да си сътрудничите, как можете да разширите това нещо, за да притиснем държавата да реши проблемите, за които говорите по отношение на това законът да се прилага. Защото в крайна сметка работодатели и синдикати, така да се каже, са двигателя в икономиката. Естествено, че без работодатели трудно би могло да има и заети в икономиката, и без заети в икономиката няма да може да има индикат. Ние сме един балансиран дипол, който без него не може да се съществува на модерна държава. И това, което е радостно, че ние сме намерили езика, намерили сме баланса, намерили сме, бих казал, не само едно равновесие, едно разумно равновесие, в което да търсим заедно един просперитет на икономиката. За голямо съжаление, ние плуваме в една нормативна среда, в която нормотворчеството, качили се творението на законите, не е единственото нещо, което би трябвало да разсъждаваме, а трябва да говорим за спазването на това творчество и за решенията по тези въпроси. И аз затова не случайно в началото на предаването казах, тук трябва да ще имате и трета страна, тъй като ако говорим за робство, робството е съвсем в черната страна на бизнеса. Тези, които не ги виждат. Не в бялата страна на бизнеса, в която аз имам така чувството и отговорността, че ние участваме с господин Манолов заедно в бялата страна на бизнеса. И полагаме изключително много сериозни усилия двете страни. Да, разбира се, това, което дадахте като в началото, като анонс в вашия преглед, за да говорим за доходи, икономиката трябва да работи. Нашата икономика произвежда, извинявайте, 80 милиарда лева брутен вътрешен продукт. Това е маргинална икономика в рамките на Европейския съюз. Съвременните изследвания, да кажем на редица Нобелови лауреати, казват, че в една страна, в която няма поне по 12 000 евро брутен вътрешен продукт на глава от населението, не може да има демокрация. Защото демокрацията, говорим, което е част от злото, тираничното зло за робството, е свързана и с финансови възможности. Ако вие нямате финансова демокрация, вие не можете да имате никаква демокрация, вие нямате правото на избор, възможността да имате право на избор. Ние да не влизаме в тези дълбоки води, разбира се, искам да кажа, но това са големите проблеми на обществото. Тази тема ще продължим, обаче само след... Защото ние сме пък и една от страните с най-голямо подоходно неравенство. Тоест при нас и проблема с разпределението на малкото, което произвеждаме, нали? Също е сериозен елемент от това, за което си говорите. Но събитията, така или иначе, ни предлагат и сюжет, който е част от усещането за робство. Затова сега трябва в бутонец да се намира Алёша. Добро утро, Алёша, чуваме ли се с теб? Чуваме се, да започне. Две вечери подред има протести, именно заради това, че някои хора не спазват закона, ама пък няма и наказание за тях, доколкото разбираме. Ами все още не са задържани хората, които са участвали в боя. Очакваме всеки момент малко повече информация от шефа на Пето районно полицейско управление и районния кмет, които всеки момент трябва да дадат пресконференция, за да обяснят какво точно се е случило в сряда вечерта. Това, което знаем предварително, е, че роми са празнували освобождаването от ареста на свой приятел. Имало е силна музика, българи са им направили забележка и затова е започнал боя. Вследствие на него 8 души са в болница, сред които има и едно дете. Надявам се, че след малко ще научим дали вече има задържани. До преди няколко минути нямаше. Алёша, извинявай, че те прекъсвам, обаче много хубав повод за празник да празнуваш това, че някой е освободен от ареста. Ти така си от репортерите, които... Даже тук събеседниците се позасмяха. Ти сега от репортерите, които доста са работили в съдебно-криминалния ресор. Имаш ли впечатление, че освобождаването от ареста е повод за празнуване?
Ами, не знам, не мога да преценя. Започва пресконференцията, предлагам да чуем какво имат да ни кажат районния кмет. Последните информации, които те могат да ни кажат. Да ни кажеш най-напред последната информация, която имате, какво се случва, която в момента. Нека все пак комисар Василев. Комисар Василев. Добро утро. Василев се казва, началник съм на Пето районно. Информацията, която имаме от вторник вечерта, е следната. Криминално проявени лица са празнували освобождаването от затвора на едно от лицата. Дигали се шум. Било е след 22 часа. Има обаждане по телефона за нарушаване на нощната тишина. Направили са им забележка. Предполагам, от така доста голямото количество изпита алкохол са нападнали хората, които са направили забележката, и оттам нататък се е развил конфликта, който прерасна след това в едно шествие в сряда вечерта и от вчера вечерта също шествие, което е против това, което е станало във вторник вечерта. До момента има ли задържани за този инцидент? До момента няма задържани за инцидента. Има насоки за лицата, които са участвали в този инцидент. Вчера сме разпитали 8 човека от хората, които са пострадали. Днеска продължаваме с разпитите. Има известно технологично време, което ни отнемат съдебно-медицинските експертизи, които постановленията днеска са изготвени и ще бъдат раздадени на хората, за да отидат да извадат съдебно-медицински удостоверения от съдебна медицина. И за да можем да установим и ние, и прокуратурата, степента на телесната повреда. Хората тук се оплакват, че са подали 17 сигнала до полицията, на които не е отговорен същата вечер на побоя. Това вярно ли е? Това не е вярно. Първият сигнал е подаден в 23:40 за нарушаване на нощната тишина. Подаден е в район Кремиковци, оттам е подаден в препратене в дежурната част на участък Кремиковци. И кога вие бяхте тук? В колко часа? Така, първият патрул, който е бил тук, е в 0 часа и 29 минути. Като единственият патрул, с който разполагам, през това време е бил в Пето районно, с задържано лице, и то по повод кражба на алкохолна напитка от магазин на територията на Бутонец. Кажете, какво е състоянието на хората, които са пострадали? И колко са те? И колко са точно те, да. Имаш информация за 8 човека? Така, 8 човека сме разпитали за сега. Има телесни повреди, които телесни повредите първо ще бъдат установени, защото трябва да видим съдебно-медицинските експертизи, които ще бъдат направени в днешния ден. Но няма такива, които са силно пострадали или пък да са настанени от тук, да са настанени в болница. Дете с чупени ребра. Дете с чупени ребра. От вас чувам, значи има едно дете, което е с охлузвания, 13-годишно момиченце, което е разпитано, смисъл, на което родителите са разпитани, и днеска ще отидат да се извадят съдебно-медицинско удостоверение. Има един единствен човек, който още същата вечер, т.е. в сряда вечерта, сме взели от Пирогов с извадено рамо, но поради факта, че не е здравно осигурен, само му е наместено, шинирано е и е докаран в районното управление, за да бъде разпитан. Един въпрос към кмета. Господин Петър, това проблема е с хора, които не са регистрирани тук, доколкото разбираме. Повтаря ли ситуацията в Орландовци? Не мога да твърдя, че се повтаря ситуацията. Това са лица, които са частни наематели, на частни собственици. Общо взето тук района е характерен с това, че ако има етноси в България, различни, в района почти всички са представени. И те доста добре са жителството, доста години.
И точно за това бяха протестите, и протестите бяха масови и включваха участници, представители от всички етноси. Да, това го видяхме. Които хора казваха, никой не бива да се заиграва с етническата карта. Проблема тук и този инцидент не е етнически, той е много грозен. Разбрахте, все още няма задържани. Разбрахме, благодаря ти, ще очаквам от теб репортаж в новините за това, което се случва в Бутонец. Всъщност, празник за излизане от затвора или за излизане от ареста, но както виждаме, имаме нов повод за празник. Извинявайте, ние говорим тук, тъй като говорим за робство, ние сме свидетели на един терор от определена група хора, върху хора, които работят в едни нормални условия, в едни добри трудовоправни отношения, получават определени доходи. Това явление става хронично. И това, за този въпрос ние трябва да се защо това явление става хронично. Дали е в Орландовци, дали е в Бутонец, дали е в Гърмен. Тоест, каква е културна ли е причината или икономическа причина? Нека погледнем и... Този терор, който има от определени етнически групи на други етнически групи, не говоря какви са, този терор, основата на този терор има някакви деформации. Дайте да видим, да идентифицираме кои са тези деформации, за да говорим за робство. Робството е двупосочно, искам да кажа. Двупосочно. Преди години, преди 25 години, тези хора бяха 80% грамотни, сега 80% неграмотни. И повече от 80. Мисля, че статистиката е някъде там, нищо чудно и да са. Само да отбележим обаче, извинете, че ви прекъсвам, че това се случва след като декадата на ромското включване, на която всички възлагаха големи надежди, приключи и нищо не се случи. Ние ни пари минаха от тук там. Да. След това, сега, трудно ми е да говоря с точни числа, но всички знаем, че немалка част от тях работеха някъде. Къде е доброволно, къде е назор, но имаше какво да работят. През 90-та година има родени хора от тази група, които днеска са баби и дядовци. И те са хора, които са научени, нали, съобразно тяхната култура, както говори господин Дане в началото, нали? Но има такива, които са баби и дядовци. И тези хора бяха систематично научени, че не се работи. Че не се полагат усилия, че има такива помощи за това, помощи за това, декади на ромското включване, нали, такива напълни, тотални безсмислици, които просто преместиха едни пари, но всичко, което се прави там, е смокиново листо. Няма нищо. Проблема ни не е само с ромите. Ромите са едни бедни хора, за които тук стана дума, които са обект на това, за което се каза. Насилства на Прусия, хора да си продават бебетата. Нали, аз не искам да упреквам етноса. Виновно е по някакъв начин цялото ни общество за това, че не се прави, не се работи систематично там. Защото преди също имаше някакви отклонения. Също имаше. Всички си спомняме, нали, поне хората на моите години по-големите, си спомням, че там също не беше цъфнало и вързало всичко. Но някакси нещата бяха по-подредени. Бяха грамотни, ходеха на работа повечето от тях. Само преди... А сега няма къде. Само преди две вечери, прибирайки се, срещам една позната, известна, няма да кажа, занимава се с чиста дейност, работи по европейска програма във вътрешността на страната и се оплака, че не може да си намери работници, не за друго, а защото трябва да предложи официален трудов договор, а те не искат официален трудов договор, за да не загубят социалните плащания. В същото време обаче се разбира, че масово, особено във вътрешността на страната, земеделски производители притискат, включително хора, дали им земите си под аренда, да работят при тях на черно. Как можем да търсим решение на тези два тежки проблеми? Там им дадохме една възможност. Вие повдигате един много любопитен въпрос, който с господин Манолов доста често дискутираме. Има масово явление в момента в страната, с което работодателя се притиска от работника да не спазва законодателството. Ще ви дам няколко примера. Скоро един колега идва, който има търговска база. Има 70 души работници, които получават 900 лева основна заплата. При него той казва 70% от тези работници идват и казват, искам да бъда на минимална работна заплата, останете да ми ядеш на ръка. Коя е причината? Първо, той иска да бъде с минимална работна заплата, за да влезе в различни категории, дали да бъдат енергийно бедни, дали да бъдат социални помощи. Втората част, имат изключително много запори. Тези хора, които са взимали те наречените токсичната връзка с бързите кредити. Или с другото, това, което нахлува чрез вашите медии, лотарията. Ние заребаваме цялата нация. Без нас. Много моля. Не, извинявайте, но вие трябва да говорите за това. Не може непрекъснато в прайм тайм на телевизиите да
да облъчваме хората с хазарт. Как се става милионер с хазарт? С хазарт. Как става милионер с хазарт? Тук ние искам да кажа, че БНТ, освен спорт, тото нищо друго не излъчва. Не дайте, не става дума, не защитавайте себе си. Ние сме хора, които сме част от тази държава. И вие сте част от тази държава. Ние проповядваме зависимости в страната, в една бедна страна, караме хора да бъдат зависими си и да очакват, че ще просперират на основата на хазарта. Искам да ви кажа, че пък аз, когато това е част от държавната политика, да, извинявайте. Това, че е част от държавната политика, е така, но когато отидох в Сливен за изборите, излизайки от хотела, за да си купя минерална вода, на Централна улица намерих много повече офиси за предлагане на бързи кредити, отколкото магазинче за вода и цигари. Сега, на какво се дължи според вас този феномен? Дължи се на 100% финансова неграмотност на българина. Айде, да не са 100, защото все пак съм инженер и знам, че нищо не е 100%, ама 99 и нещо. Нали, българи, които нямат, абсолютно нищо не разбират от управление на активи. Нали, такъв човек да го хванеш и да му продадеш някакъв бърз кредит и да му кажеш, днес ми даваш 10 лева, утре ще ми върнеш 11. Нали, без това да си даде сметка, че плаща 10% лихва на ден, което прави 3650% лихва на година. Нали. Той си казва, 10 е много важно 1 лев. Нали. Отсъства тази култура в българин. И ако има нещо, с което съм съгласен с хора, с които по принцип не съм съгласен, нали, то е, че в училище хората трябва да бъдат, децата трябва да бъдат обучавани на финансова култура. Има твърде много неща. Ай, сега няма да говорим за училищни програми в подробности, но със сигурност финансовата грамотност трябва да присъства в училище от достатъчно ранна възраст. Ние българите нищо не разбираме от това. Единственият начин да управляваме парите си, който ни е известен, да ги сложим в банк. И оттам да стигнеш до бързия кредит, изключително къс и лек път. И бързия кредит до хазарта дори не е на крачка разстоянието. Отивам обаче в тази посока, извинявайте. Това, като каза да си имало... Хазарта има болестен елемент. Като, извинете, хазарта прави зависимости. Да, зависим, не има болестен елемент. И никой не говори за тези сериозни зависимости. Не от всеки човек става хазарта. Българската нация. Вземете, извинете, правим тайма на две от телевизиите, националните телевизии, които прайм тайма е само с такива предавания. И до края на предаването има поне 10 пъти излъчване. Как да участвате в лотарии, да търкате квадратчета, пирамиди, златни топки, не знам какво и така нататък. Да звените по телефона, да отговаряте на въпроси, които ви носят моментална печалба. Да влезете в интернет пространството, просто е убийствено, или да вървите в градовете и да виждате, че основните знамена в градовете са на залаг къщи, които са свързани с... Господин Данев, вие знаете... Извинявайте, с хазарт. Да продължи това, което ти каза, между и водещия. Извинявай, а защо тези всички неграмотни хора имат книжки? Шофьорски книжки? Къде, къде е държавата? Защото са завършили 8-ми клас, господин. Ма къде е държавата? Не, дали са? Или как са завършили 8-ми? Защо ти казва, са били неграмотни? Ама вижте, ние го показахме. Показахме го само преди седмица. Дори шефа на автомобилна инспекция дойде тук и показва записи от изпитите, как си разменят таблети. Когато говорим за робство, ние говорим за едно сериозно заболяване на обществото. Нашето общество е болно, за да може да допуска тези аномалии. Аз с това почнах, ти с това привършваш. Да. Да, така е. Всъщност, липсата на добре развито гражданско общество Какво значи добре развито гражданско общество? Ние много обичаме така да правим ни обобщения. Това, че всеки от нас е по-склонен да се спасява поединично, отколкото да... За съжаление, идеята за гражданско общество от години наред е дискредитирана по целия свят. За огромно съжаление го казвам. От момента, в който почна тази работа с грантовете и вече не знаеш кой какъв е в цялата тази история. И останали сме на този терен абсолютно извън съмнение ние, работодателските организации, защото сме по настой кусур години, нали, на това поле, вършим едно и също нещо. И каквито и да сме, ние, разбира се, търпим кога заслужено, кога не, упреците си, но поне там при нас е ясно. След което от това гражданско общество не знаеш кой какъв е и какво стои зад него и кой какви кинти му е дал да направи това или онова. Тоест, част от това гражданско общество похарчи големите пари за приобщаване на етническите групи. Част от това гражданство и наречено гражданско общество. За декадата на ромското включване, която завърши с резултат по-лош от това, което беше преди тя да започне. Тая работа е дискредитирана, но ако ние нямаме... Проблема при нас е, че ние унищожихме вътрешните си сетива.
за различни неща, за справедливост, за допустимост, за това кое е редно, кое не е редно. Казахме си, че след като от нещо може да се правят пари, следователно то е добро и оттам нататък всичко отиде там, където е. И преди малко, когато си говорихме за лотари и за такова, нали, и никой не обяснява, не обяснява базовия постулат. Парите не растат по дърветата. Няма такива пари, които да се появат от нищо. Нали, или трябва да ги вземеш от някого, или трябва да ги произведеш, да ги изкараш. Радваме се, че първо вашата телевизия поставяме този въпрос, но това е гигантски въпрос. Защото ние унищожаваме семействата. И отново казвам, токсичната връзка с бързите кредити и с това непрекъснато облъчване за хазарт, нацията, в която е все пак в условия на определена европейска бедност, бих казал, не бедност, но европейско ниво на бедност, стават драматични изменения в моралното състояние на цялата нация. Каквото и да си говорим, можем да кажем само това, че безплатен обяд няма. Когато имате 100 лева в джоба, по-добре попитайте как да ги инвестирате, вместо да ги затворите в буркан или в банка и да чакате някакъв късмет, я от лотария, я от бърз кредит.